най-много голямото ми приятелство. Как е номер? Браво. Браво! Браво! Само не дей бързо. Тук можеш да си детство. Сега не знам, много екстремно, много изворително обаче. Не. То само там е трудно. А? Само там е трудно на... Педал. Рич много изворително се окача. Челов стара. А? Трябва да слушаш. Дай. Вики, спокойно, не е страшно изобщо. Няма да се изтъжеш, не може да стане нищо. Не, на Кики. След малко ще бъда и ще минем двама.